И какво ще правим сега? Адмиралско чедо. Адмирал. Спряха ли тук да правят, виж? Спряха, картофи няма, риба няма. Снег бар рибката. Къде е то снег бар рибката? Ух, маля. Вай, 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 вай. Вай, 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 вай. Какво да правим? Снег бар рибката. И останахте без риба. Сезона свърши. Какво ще правим? Вай, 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 вай. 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 И мъркаме. Вах, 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 вах. Обаче месо нямам, бе, татя. Имам банани и ягоди. Вах. Баб.